Направената проверка, чия собственост е мостът на ДЖП линията, показа, че с решение на Министерски съвет от 2007 година тази част от пътя е прехвърлена на община Шумен. Според количествено-стойностната сметка, ремонтът и уширението на надлеза ще струват около 550 000 лева. Ако се направи на етапи и не се прави уширение на пътя, а само реконструкция на моста, тогава може в рамките на 90 000. През 2014 година от областно пътно управление в Шумен са направили искане до Агенция пътна инфраструктура за отпускане на средства за ремонт. Тогава не е осигурено финансиране на АПИ, на областно пътно управление, точно защото собствеността е общинска. Припомняме, че от пътния надлез на детелината над ДЖП линията надвисна няколко тонна града. Движението на влаковете беше спряно, а пътниците от три композиции бяха транспортирани с автобуси до гара Хан Крум.